Имало едно време в сърцето на старопрестолно Търново една танцова формация, която възраждала традициите и запалвала пламъка на българското танцово наследство у десетки търновци. Формацията носела името Търновска царица, защото нейният създател, Георги Радев, бил истински ценител на традиционната женска хубост и най-вече на красотата на великите болярки. Вече 5 години Търновска царица цъфти и се разраства под лъчите на топлото великотърновско слънце. А любителите на танца никога няма да забравят първата си репетиция и първия концерт на 1 юли 2010 година. На 8 февруари беше първата ни репетиция. 13-14 човека се събрахме в основно училище Димитър Благоев и ние започнахме там репетициите. Ден след ден, месец след месец, година след година, да дойде този момент, 5 години Търновска царица. Да се ръководи цяла формация в търсене на нови идеи и още по-добри сценични изяви не е лесна работа. Съвместният дух на приятелство и любов към танца, които царят сред членовете на групата обаче, правят трудностите лесни за преодоляване. Трудните периоди ние ги преодоляваме с танца. Колкото и така да звучи като клише, изморен си, главоболие, неразположение, хванеш ли се да танцуваш, всичко минава. Вселената те зарежда. Лично мен, танцът ми е помогнал в много трудни моменти. Той ме вдига на крака, аз се чувствам жив. Аз се чувствам щастлив, когато се хванал за хорото до тях. Да играят редом с мен. На първо място ни сплотява това, че всички сме приятели, че всеки един от нас, на когото вдигнеш телефона и го помолиш за някаква услуга, макар и то сутрин, вечер, през нощта, всеки един от нас ще се отзове и ние сме един колектив. Това винаги през тези 5 години ни е сплотявало, винаги ни е давало силата да продължаваме напред. Естествено, че сме имали и моменти, когато сме се карали, имали сме моменти, когато сме се сърдили, едни са се тръгвали, връщали се, когато не сме били съгласни с ръководителя, но в крайна сметка винаги чрез консенсус, чрез екипна работа сме успявали да постигнем най-доброто нещо и да извлечем абсолютно най-добрия ефект от танца. Сплотяват ни танците, сплотяват ни изживяванията, сплотява ни българското приятелството най-вече. Ние сме заедно извън репетиции, по време на репетиции, навсякъде. Цялото ни семейство танцува в Търновска царица. През всички тези години сме танцували и няколко години не бяхме танцували. Изведнъж да попаднем в Търновска царица сред тези невероятни хора, за нас беше едно невероятно изживяване и много ги обичаме. Трябва да ги сплотява за мене хватат един до друг хорото. Аз казвам, че ние трябва да се хванем всичките на хорото един до друг, да дадем силата, положителната емоция, да дадем любовта, да бъдем един колектив, едно семейство. Това е моята цел на първо място. На второ място да ги науча на всичко, което аз знам, което съм възприел, което съм усвоил в фолклора, в танцовото изкуство. Грамотите и статуетките, които формацията печели през годините, са само малка част от успехите й. Благодарение на участията си в различни надигравания и конкурси, Търновска царица успява да зарази с вълшебството на народните танци българите в цяла България. Щастието да се срещнат с нашите танцори обаче имат и сънародниците ни в чужбина, когато формацията реализира срещи в Германия, Унгария, Румъния и Македония. А община Велико Търново е тази, която през годините поддържа ползотворно партньорство с групата и е готова да откликне на новите идеи. Търновска царица са един прекрасен партньор на община Велико Търново. Те много се включват във всички наши дейности, подпомагат ни не само с участието си, ами и с съвети. Това не е просто поредния танцов клуб, поредния клуб, който събира хора, обичащи да танцуват българските хора.
те поднасят по много различен и по много специфичен, по уникален начин своята продукция. Самия факт, че те се наричат Търновска царица, ги ангажира и спектаклите им отговарят на това име. Те наистина са царствени, уникални са. Спектаклите, които поднасят, са издържани изключително прецизно. Там има пълен синхрон между музиката, танца, костюмите, начина на поднасяне и това им отрежда едно изключително специално място в културния живот на Велико Търново. Когато човек е сред приятели, в добра обстановка, правейки това, което обича, времето сякаш отлита неусетно. И също като народна песен с протяжни извивки и напеви, изтичат 5 години за танцорите от Търновска царица. Но те вече имат планове за следващите 5. Те минават като нищо. Не мога да кажа даже, че съм ги усетила, но удоволствието да танцуваш не може да се опише с думи. То трябва да се изживее. Надявам се след 5 години, колкото нескромно да звучи, още да продължаваме да танцуваме в този екип, защото за нас това е нещо уникално. Ето, те сега в момента ме размиват и ми правят мамунджалъци, но това е много хубаво, защото това е част от танца, част от нашия екип, част от любовта към народните танци. Се надявам всички, както духа ни е младежки, макар че всички сме така на възраст над 30 години, след 5 години да продължаваме да танцуваме, да имаме още по-голям заряд и наистина да даваме всичко от себе си. Следващите 5, само напред, нагоре, на още по-големи сцени в България, в чужбина, името Търновска царица да се знае по цял свят. Тръгнахме от стъпка под скок, тръгнахме от едни обикновени хорца. След това ние насложихме, обработихме ги, сложихме фигове. Сложихме една хореографска композиция, сложихме артистичност, сложихме вече изграждането на тези сценични танци, камерен танц, театрален спектакъл. Всичко си дойде, което не мисля, че беше и планувано от моя страна, поетапно, за да може да окомплектоваме един голям концерт от 1 час и 15 минути. За което аз съм щастлив, ние не се бориме с никого, ние искаме да оставяме след себе си нещо хубаво, публиката да ни запомни, те да бъдат щастливи и всичко да бъде красиво. Така свършва 5-годишната приказка на една пъстра танцова формация. Но от тук ще започне легендата. Легендата за любовта към традицията. За новото начало с добре познат вкус на отлежало минало. За стремежът към красивото и истински стойностното. Една легенда за танцовото наследство на предците ни, което Търновска царица ще пази завинаги. Пожелавам им да са много здрави, да продължават да работят по същия начин, още по-добре, още по-напред и още по-нагоре. На добър час! De
Колюде, Колюде.